Инструменти за PPF. Напоследък момчета се свързват с мен да им обясня какви инструменти ползвам, вода, фолия и така нататък. За фарове и стопове най-вече ме питат. Шпатолите са ми комплект розови силиконови шпатоли от Алиекспрес или Тему. Нямам си една идея откъде точно си ги закупих, но ги има на комплект. Цената е между 15 и 20 лева според броя. Има ъглови, има големи, има малки, има всякакви има. Ножа, който ползвам за изрязване на PPF, това е нож на Олфа с 30 градусово острие, като ножа е на 4 години. Закупувам само остриетата от ITT. ITT имат най-добрата цена за Олфа. Друго за почистване на фарове от мушички и всякакви там мръсоти. Използвам от Lidl V5 Insect Remover. Доволна съм. Ще го ползвам и за напред със сигурност. Обезмаслявам фара с изопропанол и микрофибърна кърпа, като изопропанол закупувам от фирма Partners, които са представители на 3M. Има ги в по-големите градове, има ги и онлайн. Съответно, помпа за вода. Моята помпа специално е на 6 години, никак не изглежда добре, но пък е вярна до гроб. На 1 литър вода слагам една капка бебешки шампуан и общо взето това е. Следва фолиото съответно, което ще монтирате. Купувайте си маркови фолия, не си купувайте фолиото на Байван, което са му го щамповали в Китай. Ако искате наистина да си купите качество, 3M, Lumar, UPPF, аз работя с UPPF, Стек също. Има достатъчно качествени марки на пазара и всеки се бори за своето място под слънцето. При мен се е приборил UPPF, тъй като имат и фолия за затъмняване. Ако имате някакви други въпроси, питайте директно под видеото, ще направя и други видеа, ще направя